Добър вечер на всички и добре дошли на нашата 8-ма поредна тема от пролетната младежка молитвена седмица. Последната ни тема е заглавена Второто пришествие. Ще поговорим за великата борба между доброто и злото и изхода, крайният резултат от тази борба. Нека преди това да поканим нашата група за хваление и да пеем заедно с тях. Знай приятна музика, Боже.
свят да чуе, дай за славни спас, да възгласят деца безчет, Осанна заедно с нас. Слава, слава, верни, а горе пеят ангели. Осанна, Осанна, Осанна на Спасителя. Не винаги е важно да правим големи неща за нашия Бог. Те може и да са малки, но важното е да са от сърце. И затова е написан този химн, заради младежката молитвена седмица, за да можем всички заедно да му покажем колко много го обичаме. Затова ще ви помоля да се изправим и заедно с групата за хваления да пеем нашия химн. Навсякъде аз виждам Твоята любов, в песните на птиците и в нежния Ти зов. Как ласкаво ме каниш, о Господи Христе, от сърце да Те последвам, спасение мое. Надежда Ти си моя, всичко си за мен, от бедата ме извеждаш и в мрак и в ясен ден. Помагаш ми да бъда за Тебе светлина, да светя с Твоя пламък сред хората в света. Със смелост ме даряваш и водиш ме напред, и сила Ти ми даваш да вървя се до Теб. Ръката си протягаш и здраво ме държиш, от огън ме избавяш и над мене нежно биш. Надежда Ти си моя, всичко си за мен, от бедата ме извеждаш и в мрак и в ясен ден. Помагаш ми да бъда за Тебе светлина, да светя с Твоя пламък сред хората в света. Надежда Ти си моя, всичко си за мен, от бедата ме извеждаш и в мрак и в ясен ден. Помагаш ми да бъда за Тебе светлина, да светя с Твоя пламък сред хората в света. Ще ви помоля да сведем глави за една обща молитва. Мили Исусе, благодаря Ти за този ден. Щастливи сме от това, че е събота. Благодарим за тази молитвена седмица и моля Те, помогни чрез думите на говорителите да се отворят сърцата на хората и да могат, когато излязат от тук, да светят за този свят. Излей Святия си Дух тази вечер върху нас. В Твоето име се молим. Амин. Както всяка вечер, така и тази, пред вас в джобовете има листчета, на които може да напишете своите молитви. Не вярвам, че всеки би излязъл тук да се помоли, но вярвам, че всеки би написал това, което сърцето му копнее най-много. През молитвената седмица събрахме повече от над 150 молитви. И както всяка вечер, така и тази, накрая молитвите ще бъдат събрани с доброволните дарения и накрая ще се помолим за тях.
Сутринта разгледахме, че ние като адвентисти от седмия ден сме хора за библейското пророчество на последното време. Вярваме, че движението, в което участваме, е част от предсказаното в Библията пророчество. Вярваме, че живеем в последния етап от човешката история. Разгледахме основната динамика на събитията на последното време и че последното време не трябва да ни изпълва със страх, а да ни подготви за предстоящите събития, за да бъдем здраво вкоренени в Исус. Какви сме ние като религия? Ние сме адвентисти, което означава очакващи. Но какво всъщност очакваме и защо? Ние очакваме нашия Спасител да се завърне втори път, защото Той ни е казал в Йоан 14 глава: отивам да ви приготвя място и като отиде ви приготвя място, пак ще дойда да ви взема при себе си, защото гдето съм аз, да бъдете и вие. Гдето съм аз, да бъдете и вие. Това е нещо прекрасно. Ние трябва да разберем, че великата борба е нещо истинско и ние сме участници в нея. Ние не сме просто актьори, които играят някаква роля. От нас зависи това нашия Бог да се завърне, защото ние трябва да му покажем, че го обичаме и че сме му верни. Но преди да навлезем навътре в тази тема и да дадем думата на нашите участници, нека видим малките деца какво мислят за второто пришествие. Според мен не е много, а малко, защото почват да стават много неща, които са писани в Библията за последното време. Скоро. Може би милиони години или пък милиони, милиарди, милиони. Много. 30 години. Ще останат на земята и ще бъдат изпепелени. Ще са наказани. Някои хора ще почват да съжаляват за това, което са правили и ще искат да отидат при Бога, но вече ще бъде късно. Ще хвърли в огненото езеро. Ще умрат в огненото езеро. С дявола. За 1000 години. А не, които сме християни, ще сме в Новия Иерусалим. Не, ще сме на небето и след тези 1000 години ще отидем на земята в Новия Иерусалим. Той чака колкото се може повече хора да повярват в него. Ами защото иска още хора да повярват. Той чака хората да повярват и да почват да спазват неговите заповеди, да идват на църква, а да не водят светски живот. Чака ги. Защото още не ни е направи място нагоре. Защото още е рано да дойде. Много цветя и дървета. Много приятно място. Няма да има... Никой няма да тъгува, никой няма да плаче, ще бъде много весело. Ще може да си говорим с всички хора, които са избрани в Библията. Също и животни. Да, ще има много животни и те няма да се ядат едни други. Раят си го представям като много хубаво място с дървета, животни и ангели и самия Исус Христос и Бог. Раят ще изглежда едно много страхотно място. Животните няма да се ядат едно друго. Когато бях толкова малка като момиченцата, които видяхме тук, може би както всяко момиченце си мечтах да стана балерина. Обаче имах един сериозен проблем. Коленете ми винаги бяха охлузени
и веднага след като падаше коричката се появяваше нова рана. И аз ясно съзнах, че никой балет не би взел балерина с толкова окаяни крака. Но бързо намерих нова мечта. Мечтаех си да стана космонавт. Има ли хората, присъстващите, които са си мечтали да станат космонавти? Виждам, че има доста. Не станах космонавт, но тази мечта е все още жива в сърцето ми и може би по-жива от всякога. Някога замисляли ли сте се колко милиарди долари се харчат за космически проекти? За 2005 година НАСА е похарчила над 16 милиарда за изпращане на най-различни космически кораби и проучвания. Всички големи страни, САЩ, Япония, Китай, Русия, дават луди пари всяка година за това. В Google тази седмица написах "Сами ли сме?". Както знаете, обикновено изречението се довършва по подразбиране, в зависимост от най-често задаваните търсения. И изречението се довърши автоматично "Сами ли сме в Вселената?". Пробвах да напиша този въпрос на немски, на английски, на италиански, на испански, дори с Google Translator го написах на китайски и на иврит. На всички езици изречението се довършваше "Сами ли сме в Вселената?". Независимо от културните различия, независимо от различията в нашите вярвания, в обществото, в което живеем, всички хора задават един и същи въпрос. Сами ли сме в Вселената? Явно в човечеството има един копнеж. Чувстваме се сами и търсим контакт. Търсим да преодолеем границите на нашия свят и на нашата планета и да полетим в космоса. Къде грешим обаче? Защо всички тези милиарди долари, защо всички тези гениални умове, които са впрегнати в проектите, не дават никакъв резултат? Или поне резултатите, които получаваме, са доста незначителни и маловажни. Може би търсим по неправилния начин. Когато този свят се разбунтува, нашата планета се превърна в своеобразен изолатор. Бог сложи нашия свят под карантина. Бунта в небето беше приключил, но бунта на земята започна. И той продължава до ден днешен. Библията и духът на пророчеството ни разказват, че преди падането на Адам и Ева, нашият свят е бил отворен за безкрайните светове и техните обитатели и най-вече за явното, осезаемо присъствие на Създателя. Вселената също е била отворена за това Адам и Ева да посещават различните светове. Но какво се случи след грехопадението? Грехът ни отне този непосредствен контакт, но има нещо, което, слава Богу, все още е в сърцата ни. В Еклесиаст, 3 глава, 11 стих, Бог казва, че е поставил вечността в сърцата ни, положил я там, без обаче човек да може да изследва от начало до край неговото дело. Глупаво е да мислим, че можем да преодолеем тази капсула чрез техника и апаратура. Всъщност, много често тези велики умове не си дават сметка, че това, което ни отделя от другите светове, не е пространството. Това, което ни отделя от другите светове, е едно естество. Нашата неспособност да обитаваме тези други светове. Ние сме толкова ограничени в нашето мислене. Ние мислим и виждаме триизмерно. Ние дори не можем да видим ангелите, които сега тази вечер са тук сред нас, но се надяваме с космически кораби да успеем да преодолеем това пространство-време. И понякога си представям колко жалко и смешно изглеждат тези човешки опити в очите на небесните обитатели. Но тази вечер имам добра новина за всички, които са си мечтали да бъдат космонавти. Ние наистина ще полетим в космоса. И това е сигурно, защото не друг, а сам Бог го е обещал. Библията ни казва, че Той ще се върне отново, че Исус ще се върне. И това е толкова сигурно, колкото е сигурно, че утре слънцето ще изгрее. В Матей, 16 глава, 27 стих се казва: защото човешкият син ще дойде в славата на Отца си със своите ангели. В Библията са описани тези сцени на Христовото идване. Земята ще се разтресе, мрак ще покрие земята,
скалите ще започнат да се разпукват и там, някъде на хоризонта, ще се яви една малка светла точка, която ще става все по-голяма и все по-голяма и все по-сияйна, докато всяко око на тази земя види Исус Христос. Този път идваш не като смиреният човек от Галилея, а идваш в славата на Отца си, с милиони и милиарди свои ангели. Но сърцата на хората, които не са го познавали, няма да могат да издържат. Те ще изпитат огромен страх и ужас от Неговото величие и слава. В Малахия, 3 глава, 2 и 3 стих четем: но кой може да издържи деня на пришествието му? И кой ще устои, когато той се яви? Защото е като огъня на пречистващ и като сапуна на тепавичар, ще седне като един, който топи и пречиства златото. Бог е свят. Бог е всемогъщ. Бог е величествен. Но Бог също така е милостив и благ, съчувствителен, нежен. Бог е правда и милост едновременно. Бог е могъщество и нежност. Кой ще устои в деня му? Някога чувствали ли сте се глупаво заради своята християнска вяра? Всички тези учени хора в лабораториите и професорите в университетите ни поглеждат и със своите доводи, научни изследвания, със своите термини ни казват колко глупаво е да вярваме в този Бог. Някога чувствали ли сте се глупаво, когато виждате колко успешни са хората, които не следват Божиите принципи в този свят, защото те могат да минат по преките пътечки? Отново в Малахия 3 глава искам да продължа да чета стиховете. Вие рекохте: напразно служим Богу. И каква полза, че сме пазили заръченото от Него и че сме ходили с желание пред Господа на силите. И сега ние облажаваме горделивите. Да, уния, които вършат беззаконие, успяват, даже изкушават Бог и се избавят. Тогава боещите се от Господа говориха един на друг и Господ внимаваше и слушаше. И написа се възпоменателна книга пред Него за уния, които се бояха от Господа и които мислиха за името Му. Тия ще бъдат мои, каза Господ на силите. Да, избрана скъпоценност деня, който определям, и ще бъда благосклонен към тях, както е благосклонен човек към сина, който му работи. Тогава изново ще разсъдите между праведен и нечестив, между ония, който служи Богу, и ония, който не му служи. Ние тук в църквата не строим космически кораби, дори си нямаме и телескоп. Но успеха на нашата космическа мисия е гарантиран, защото не е началник, е именно Бог. Искам сега да задам отново въпроса: кой ще устои в деня на Неговото пришествие? Искам да ви попитам, космонавтите, когато се подготвят за своята мисия, как се подготвят? Дали стоят на дивана в хола с купа с пуканки, превключващи каналите и в един момент някой от нас се чука на вратата и им казва: искаме да те включим в следващата мисия на Apple, нали? Молим те, ела веднага, защото утре излиташ. Всъщност те полагат толкова много усилие и старание, за да се подготвят за своята мисия. Така ли се подготвяме ние за нашето дългоочаквано космическо пътешествие с Исус? Тук в стиховете от Малахия много ясно се казваше, че тези, които обичат Бог, които Му служат, които Го почитат, в деня на Неговото пришествие ще бъдат разглеждани като Негови деца. Искам сега, преди да продължа, да чуете една история, която много обичам да чета на моя син. Преди много години в една далечна страна имало малко селце. В него живеели 5 сирачета. Останали самички, без майка и баща, те разчитали единствено един на друг, за да оцелеят в този студен свят. Един ден царят на онази страна научил за злощастната съдба на сирачетата и решил да ги осинови. Той обявил на всеслушание, че иска да стане техен баща и че съвсем скоро ще дойде да ги вземе.
Когато разбрали, че ще имат нов баща, че това ще бъде самият цар и че ще дойде, за да се срещне с тях, децата поудели от вълнение. Другите селяни, като научили новината, също се развълнували и дошли при децата, като започнали да ги съветват как да се приготвят. Ще трябва да направите нещо, за да впечатлите царя, им обяснявали те. Само който поднесе голям подарък, ще може да живее в двореца. И така, децата запретнали ръкави и започнали да приготвят своите подаръци. Едно от тях, което можело да гравира, решило да подари на царя майсторски фигури, изработени от неговите ръце. То допряло нощчето до меката кора на едно брястово дърво и едно по едно малките парчета започнали да оживяват. Една от сестрите решила да подари на царя прекрасна картина, която изобразява небесните красоти. Картина, достойна да бъде окачена само на стената на един дворец. Друга сестра избрала да трогне сърцето на царя с музика и в продължение на часове пеела и свирала на своята мандолина. Четвъртото дете намислило да развълнува царя, като му покаже колко много познания има. По цели нощи през прозореца се виждали запалени свещи и отворени книги. Ала най-малката сестра не могла да предложи нищо. Ръцете й били несръчни с нощчето. Пръстите й не могли да рисуват с четката. Когато малкото момиче отворило устата си да запее, от нея излизал само сипкав глас. Не й вървяло и в четенето. Тя мислила, че няма никакъв талант и няма какво да подари на царя, освен да му предложи единствено своето сърце. А то било наистина голямо. Момичето прекарвало по цели дни край градските порти, през които влизали и излизали хората. Чистело конете и хранело животните на пътниците. Как беше пътуването, ви питало то? Как прекарахте в града? Хареса ли ви новата работа? Било пълно с въпроси, защото сърцето му преливало от обич към хората. За него всички били еднакви. И просеците, и принцовете. Защото той обичало всички такива, каквито са. Ала, тъй като смятало, че няма никакъв талант и никакъв подарък, малкото момиче се бояло, че царят ще се разочарова от него. Тогава се сетило за съвета на селяните и твърдо решило да приготви подарък. Взело едно нощче и отишло при своя голям брат. «Ще ме научиш ли да гравирам?» попитало то. «О, съжалявам», отвърнал младият резбар, без да вдига глава. «Имам много работа сега, нямам време да се занимавам с теб. Царят ще дойде и сега». Малкото момиче оставило нощчето, взело една четка и отишло при сестра си, която била художничка. «Ти рисуваш толкова красиво», възкликнало момичето. «Ще споделиш ли дарбата си с мен?» «Не сега», отвърнала сестрата. «Царят ще дойде съвсем скоро». Тогава момичето си помислило за другата си сестра, тази, която пеела красиво. Когато пристигнало при нея, тя заварила цяла тълпа, която се била събрала, за да слуша нейните песни. «Сестро!» извикало малкото момиче. «Дошла съм да те слушам и да се уча!» Ала сестра й не могла да я чуе. Шумът от ръкоплясканията заглушавал гласа й. С натежало сърце малкото момиче се обърнало и се отдалечило. Тогава си спомнило за другия си брат. Взело една книга с малки думи и големи букви и отишло при него. «Нямам никакъв подарък за царя», казало то. «Ще ме научиш ли да чета, за да мога да покажа познанията си?» Младият книжовник не отговорил нищо. Той бил погълнат с размишления. И така, малкото момиче си тръгнало натъжено, без никакъв подарък за царя. Върнало се край градските порти и започнало да прави това, което може. Да се грижи за хорските животни.
След няколко дена в селцето пристигнал един търговец. Би ли нахранил магаренцето ми? Попитал той. Сирачето бързо скочило на крака и се вгледало в загорялото лице на странника. Явно идвал отдалеч. Очите му били дълбоки, а радушната му усмивка стоплила сърцето на момичето. Разбира се, отговорило с готовност то. Можете да ми ги поверите. Когато се върнете, те ще бъдат нахранени и напоени. Тя повела магаренцата по коритото и докато утолявали жаждата си, момичето попитало странника. Колко време ще останете тук? Не за дълго. Трябва да намеря едни хора. Вероятно сте уморен от пътуването. Искате ли да поседнете и да починете? Казало то и посочило една пейка край оградата. Високият човек седнал на пейката и уморен заспал. Когато след известно време се събудил, видял, че момичето е седнало пред краката му и го наблюдава. Отдавна ли седиш тук? Попитал непознатия. Искаш да ме попиташ нещо ли? Не, просто си мисля, че сте ветър човек с меко сърце. Хубаво е да седя край вас. Човекът се усмихнал и погладил брадата си. Ти си умно момиче, казал той. Като се върна, пак ще поседим заедно. И човекът наистина се върнал скоро. Намерихте ли хората, с които трябваше да се срещнете? Попитало развълнувано момичето. Намерих ги, но се оказа, че са прекалено заети за мен. Първият, с когото исках да се срещна, е дърводелец. Бързаше да довърши някакъв проект. Каза ми да отида утре. Другият беше една художничка. Намерих я на един хълм в подножието, но хората ме предупредиха, че тя не обича да я притесняват. Третият беше една музикантка. Седнах сред публиката да я послушам как свири и пее. А когато я помолих да поговорим, тя каза, че не разполага с време за това. Четвъртият, когото търсех, той беше заминал. Казаха ми, че се е преместил в града, за да довърши образованието си. Очите на момичето се разширили от удивление, разбирайки кой всъщност е непознатия странник. То не се е сдържало и възкликнало: но вие не изглеждате като цар. Така правя понякога, усмихнал се той. Да бъдеш цар е доста самотно. Хората се държат особено, молят ме за помощ, опитват се да ме впечатлят. А аз искам само да поприказвам с тях, да чуя как е минал денят им, да се посмеем заедно, да поплачем при нужда. Понякога просто искам да бъда техен баща. Моите брати и сестри се оказаха твърде заети за това. За съжаление, въздъхнал той. Малкото момиче се поколебало, но после събрало смелост и попитало: аз нямам никакъв подарък за вас, а толкова много искам да стана ваше дете. Мила моя, усмихнал се царят, твоят подарък е най-хубавият от всички. Той е твоето сърце. Разбира се, че ще те взема за моя дъщеря. Аз те обичам тъкмо такава, каквато си. И така, обикновеното малко момиче станало царска дъщеря. Колко е просто всъщност. Бог няма нужда от нашата престореност. Няма нужда да се докарваме пред Него, да го впечатляваме с нашите дарби, с нашите таланти. Бог има нужда само и единствено от нашето сърце. Защото за да бъдем Негови деца и за да бъдем един ден с Него във вечността, има само едно условие. И това е новото сърце. Нашите стари сърца не могат да отидат в всемира. Старите ни сърца не могат да обитават в Божията вечност. Но има един, който копне да бъде наш баща и който копне да ни направи Негови деца. Сигурна съм, че това е нещо, което не трябва да бъде пропуснато. Много често Сатана се опитва да ни излъжи, че има неща в този свят, които си струват.
да инвестираш цялото си време, всичките си усилия, всичките си таланти, но това е огромна лъжа. И знам, че всеки един, виждайки Исус, идващ на облаците, ще разбере колко много е сгрешил, ако не е взел това решение сега. Младежка молитва на седмица е пролетна молитва на седмица и днес е последната ни тема. И аз искам да приключа с един стих. Може да го откриете в Осия, 6 глава, 3 стих. Да, нека познаем Господа, нека следваме да го познаваме. Той ще се появи сигурно както зората и ще дойде при нас както дъжда, както пролетния дъжд, който пои земята. Амин. Amen.
И така, скъпи приятели, скъпи млади хора, брати и сестри, тази вечер ние говорим за доктрината за второто пришествие. Каква е същността на това библейско учение? Каква е основата на второто пришествие? Да кажем как ще се случи пришествието, да кажем кои са белезите, които го предхождат, кои са събитията след него. Всичко това е много важно. И то има своето място в тази доктрина, но това ли е същината й? В продължение на 8 теми ние казваме, че нашата вест е една личност и че в основата на всяка една вест е тази личност – Исус. И когато говорим за пришествието, не трябва да забравяме, че ние говорим за второто пришествие на Исус. Не второто идване на някой друг, но второто идване на Исус Христос. Защо на Исус? Нали Исус Христос вече е бил един път тук на земята? Защо му е да идва втори път? Да не би пък толкова много да му е харесало от неговото първо идване тук? Да не би да е прекарал толкова хубаво, че много да му се иска да дойде втори път? Или по-скоро е оставил нещо и идва да си го вземе? Започнал е нещо, което трябва на всяка цена да завърши. Когато Библията говори за Исус, който идва втори път, дали тя дава отговор на въпроса защо Той идва? Това е важният въпрос. Защо? Говорим за второ идване на Исус Христос. Защо? Да, Библията дава отговор. И то на много места. Аз ще цитирам само един текст. Евреи 9 глава, 28 стих. Така и Христос, като беше принесен веднъж, за да понесе греховете на мнозина, ще се яви втори път, без да има работа с грях, за спасението на онези, които го очакват. Защо идва Исус втори път? Библията казва ясно и категорично. Даже буквално, ако трябва да преведем този стих, за втори път ще се яви без грях, за които не го очакват, за спасение. Сякаш словореда набляга на факта, че Исус идва, да, за спасението, но Той идва тук, защото има хора, които не го очакват. Даже глагол означава не просто стоиш и чакаш, а чакам с нетърпение. Чакали ли сте с нетърпение? Някого. Някой, когото обичате. Някой, който ви обича. О, Исус не може да не дойде втори път. Не може. Той трябва да дойде не защото Той много иска да бъде с нас. Да, това е така. Неоспорен факт. Но и защото тук на земята има хора, които го очакват с нетърпение, хора, които се нуждаят от Него. И Той за това трябва да дойде втори път. Така както годеницата копнее за своя годеник, така църквата копнее за Христос. Исус идва, защото ние жадуваме за Неговото присъствие, за Неговото приятелство, за насладата от Неговата любов. Това трябва да се преживее, за да бъде разбрано. Искам да завърша с 1 Коринтияни 16 глава, 22 стих, последното изречение. Това е един израз, който в оригинал звучи мараната, може да се произнесе също и мараната. И двете произношения са възможни. Този израз има арамейски произход
И Павел, който пише посланието към коринтяните на гръцки, но който познава също арамейски, използва този израз, който вероятно е бил използван от вярващите тогава като поздрав. Интересно, че този израз може да бъде преведен по два начина. Първият начин е нашият Господ идва. Какво е това? Сигурност. Увереност. Нашият Господ идва. Вторият възможен превод на този израз е Господи наш, запетая, ела. На какво израз това? Желание, молба, нетърпеливо очакване. Можем ли ние тази вечер с увереност в ума си да кажем: нашият Господ идва? Можем ли ние тази вечер да кажем с нетърпение в сърцето си: Господи наш, ела? Бог да ни даде сили за това. Амин. Тогава Петър в отговор му рече: ето, ние оставихме всичко и те последвахме. Ние проче, какво ще имаме?
А Исус им отговори: истина ви казвам, че във време на обновление на всичко, когато човешкият син ще седне на славния си престол, вие, които ме последвахте, тоже ще седнете на 12 престола да съдите 12 Израилеви племена. И всеки, който оставил къщи или братя, или сестри, или баща, или майка, или жена, чада или ниви, заради моето име, ще получи стократно и ще наследи вечен живот. Намираме се в самия край на края на молитвената седмица и за това отпред ще поканя тримата наши говорители: Слави Митрев, пастор Веселин Антонов и Владимир Станев. Това са тримата говорители, които ни помогнаха заедно да разгледаме 8-те теми от молитвената седмица. Те ни водиха през пътя на Библията и чрез тяхна помощ успяхме по-добре да разберем тези 8 стълба. Към тях имам 3 въпроса, които ще задам на всеки един от тях. Само ще помоля въпросите да покажем на стената. И ако е възможно, да загасим осветлението. Благодаря. Коя тема те докосна най-много и с какво? Аз имам микрофон, благодаря. Изкушен съм да кажа моята тема, тази, която изнасях аз. Темите, които подготвях, наистина ме така докоснаха много силно и открих нови неща за Христос, но най-силно впечатление ми направи темата в петък за смъртта на Исус Христос и по-конкретно за това, че Той е вкусил от тази втора смърт. Това страшно много ме впечатли и така ми накара да се замисля какво е направил действително с Христос за нас. Това не е сценарий, не е филм, не е нещо планирано. Не, Той е бил готов да се раздели с вечността. Благодаря ти, Веско. То е нормално двамата със Слави, понеже сме служители на църквата и двамата да бъдем докоснати от една и съща тема. Това беше темата, която Веско подготви, така че е нормално това да бъде докоснати. Надявам се, не сте се наговорили да отговорите по един същ начин. Не, Влади ще потвърди се. Със сигурност за нас двамата със Слави, това е първата младежка молитвена седмица за нас като служители тук. На тази църква много неща ни докоснаха. Всяка една от темите ни докосна, но аз също бях много докоснат от това, което успях да преживея, подготвяйки тази тема с нощната за доктрината за състоянието на мъртвите. И много бях изследвала тази тема в миналото и за пореден път се потопих в неговото изследване и трябва да кажа, че за себе си преоткрих неща, които много силно ме докоснаха с преживяването на Христос. Просто много силна беше за мен и цялата молитвена седмица, изобщо тази тема за това, че фокуса е насочен към личността на Христос. Винаги съм си мечтал, нещо искрено да кажа лично, да подготвя библейски курс, който да бъде фокусиран върху Христос. И благодаря на автора на тая молитвена седмица, защото той така ни провокира всички, и ме провокира да открием Христос във всяка една от тия теми. И аз лично го открих много дълбоко в тая тема. Съм благодарен. Благодаря ти, Влади. Може би тази вечер темата за второто пришествие категорично ме докосна с всички участия, с заключението. И още един момент, още една тема, това беше темата за Божия закон. Как ме докосна, искам да ви го покажа. Веско, може да ми фаниш това малко. Слави ми даде молитвената седмица в електронен вариант
И общо ще мина по средата, защото искам да го така илюстрирам. И сутрин си четях в метрото и след това в трамвая, нали, държа си и си чета общо взето темата. Метрото добре. Обаче отивам в трамвая, с Малин сме се засичали, той знае 20 номер, от Халите до Слатина, 15 спирки горе-долу. И качвам се аз в трамвая и 10-та тема, почвам да си я чета и изведнъж тази ватманката, която караше трамвая, толкова бързо тръгваше, толкова бързо спираше, просто всички се оказахме в някаква ситуация и се чудихме какво да правим. Обаче се забеляза нещо интересно, беше трудно на първата, на втората и до някъде на третата спирка. Вече след това всички започнахме да свикваме на нейното темпо, много бързо спираше, много бързо тръгваше. Така станахме някакси съпричастни на всичко това, даже това ни освежи, направи ни щастливи и вече по-нататък бяхме много стабилни. Независимо, че тя бързо тръгваше, бързо спираше, ние всички се държахме здраво и така се опитвах да чета темата за Божия закон. Много ни бяха интересни новите хора, които се качваха. И горките още 2-3 спирки се лашкаха. Но както и да е, тази тема ще я запомня с това. Много ми заприлича на делото в църквата. Идват хора и ние започваме да ги водим с различно темпо. Спомних си библейските курсове, които съм водил, някои по-бързо, по-бавно. Вероятно и аз съм ги лашкал по същия начин, по-бързо и по-бавно. И много ми заприличаха доктрините на един трамвай, на едно превозно средство, дето ни пренася една стъпка към Бога напред. И благодаря на Бог за това, че по този начин освежи всички нас в трамвая, но и мен с това, че общо взето погледнах на доктрините, че те са един транспорт напред. Нека да преминем към следващия въпрос. Ако вие бяхте автора, по какъв начин и какъв тип превозно средство бихте използвали, или казано на по-истински език в духа на молитвената седмица, кои други стълбове, кои други теми бихте включили в молитвената седмица? Аз съм се подготвил за този въпрос. Иначе ще да ми е трудно 28 учения да си ги превърта толкова бързо през главата. Сай, тук трябва. Добре, и Влади се е подготвил. Остатъкът и неговата мисия бих добавил. Нищо не бих махнал със сигурност. Като тема. Бих добавил израстване в Христос. Макар че цялата тема ни разкрива Христос, мисля, че една тема, която би ни помогнала по-ясно, би ни насърчила по-ясно да израстваме в Христос, така би била полезна. И може би църквата. Какво общо между църквата и Христос бих включил и тази тема? Всички теми са важни, тъй като те са стълбове, така са наречени. Затова предлагам да направим следващата година молитвен месец. Веско, заповядай. Много интересен въпрос. Това е предизвикателство да напише всеки как той вижда нещата в доктрините, и това е едно предизвикателство към всеки един от нас да си опресним тези 28 основни учения. Ние сега разгледахме само 8, разбира се, но знаем ли кои са останалите 20? Защото освен тези 8 има, нали, говорим за... въпреки че темата за триединството, нали, тя... Но доста са още темите. Та идеята е, нали, това е един отворен въпрос. Ако аз бях автора на молитвената седмица, може би бих избрал тези теми, защото те са, може би, така основните ключови теми. Така, да. Това бих отговорил аз, че съм съгласен с подбора на автора. Благодаря ти, Влади. В нашите основни учения доктрините се групират на 6 групи. Доктрина за Бога, доктрина за човека, доктрина за спасението, за църквата, за християнския живот и за последното време. Забелязах, че за Бог имаме една тема, за човека имаме една тема, 2 теми имаме за християнския живот и 4 теми за последното време. Според мен акцента на тази молитвена седмица е върху
последното време и може би не е случайно, трябва да се замислим за това. Принципът е да се разглеждат доктрините спрямо нуждата, така че вероятно на всяко време е имало различна нужда. Ако аз трябва да кажа кое ми е близко на сърцето, аз много обичам доктрините, темите, които са за естеството на Бога. И може би не случайно на мен ми се падна за триединството. Благодаря на Бога за което. И още нещо си мислех. Мисля, че Сократ беше казал, че говори ми, за да те видя. Говори ми, за да те видя. Тези теми, които ние разгледахме, представят какво е уникално в Адвентната църква. Защото и светилището е уникално, и съботата е уникална, Божия закон, последното време. И мисля, че говорейки за тези теми, ние изразяваме нашата идентичност. Благодаря ти. Последният въпрос е с 3 думи всеки от вас да опише молитвената седмица. Добре, пак съм се подготвил. Може да ми благодарите, че ви предупредих за въпросите. Малин беше достатъчно добър и мил, така да ми предупреди. Да. Аз бих използвал следните 3 думи. Христос, мой Спасител. Мислих си... Става 4. Христос, мой Спасител. Мислих си. Добре. Мислих си, че тази тема наистина разкрива от всяка една от доктрините личността на Христос. И аз бях очуден. В светилището, в съботата, във всички тези доктрини наистина. На мен ми приличиха, аз го споделих и сутринта в темата, доктрините ми приличат на един път, но ако той не води към някъде, просто е безсмислен. И тук автора много добре е разкрил как този път води към Христос. От всяка една страна всички тези 8 пътя водиха към Исус Христос. Благодаря. Аз имам няколко отговора на този въпрос. Започни с 3 думи. Да. Нека да мислех точно кой от всички отговори. Само един да избера. Ако трябва аз с 3 думи да опиша това, с което ще запомня тази младежка молитвена седмица е Бог е любов. За мен е това. Това е просто, което преживях и се надявам до края на живота си никога да не забравям, че Бог е любов. Разгледахме някои доктрини. Доктрините са истината. Евангелие от Йоан 17 глава, 17 стих казва: освети ги чрез истината, Твоето Слово е истината. На базата на това бих перифразирал, свързано с нашата освежаваща младежка молитвена седмица, Словото освежава душата. Благодаря. Сега в края ще помоля всеки един пастор, проповедник и старейшина, който е в салона, да дойде тук отпред. Няма да има въпроси. Няма да ги изпитваме. Пък не сте ме виждали 3 месеца. Няма да ги изпитваме, няма да ги поставяме в неудобно положение, тъй като повечето от тях са изненадани. Идеята е да ги извикаме отпред, е чрез тяхната помощ, чрез тяхната молитва, ние да се помолим на Бог, да му благодарим за възможността да преживеем заедно тази молитвена седмица и чрез техните молитви да помолим Бог да благослови и да докосне нас, младите и всички хора в тази църква. Молитвата ще направим верижна и всеки един от вас може с 2-3 до 4 думи да каже нещо, да се помоли. Най-трудният изпит за пастора. И последния може да приключи с амин. Ще помоля цялата църква да се изправи. Започваме така и... Тогава преди да се помоли за... Да, почни от тебе, за личетата да се помоли. Само ще добавя, че накрая ще се помолим и за листчетата.
Ако може да се помолиш и за личното. Господи, благодарим Ти, че Ти си ни призовал, че Ти си ни докоснал и си ни довел в Твоя дом. Благодаря Ти, Татко, че си наш Спасител. Благодаря Ти, че даде живота си за нас. Господи Исусе, благодаря Ти, че Твоя подход е индивидуален към всяка една душа и знаеш кое е най-доброто. Господи, благодарим Ти, че Ти си ни възлюбил с вечна любов и можем да се потопим в тази любов. Господи, купнем да дойдеш и Те молим, ела по-скоро. Свети Господи, нека Твоите благословения като освежителен дъжд да се излеят над младежите в църквата и над всички присъстващи. Амин. Благодарим Ти, Боже, именно за тази молитвена седмица, за тази тематика и Те молим да ни благословиш, да Ти останем верни. Господи, аз Ти благодаря, че си се забавил и че искаш сега, чрез тази седмица, да ни подготвиш, за да може да бъдем заедно с Теб. Благослови ни в това. Боже, дойди скоро. Приеми и тези молитви и отговори според волята си на всеки, който иска от Теб. Амин. Амин. Може да седнете за тихите молитви. За да може едно такова събитие да се организира и за да се осъществи, сме подготвили нашите скромни благодарности, които ще поднесем към всички, които имат принос за молитвената седмица. На първо място искаме да изкажем нашите огромни благодарности към Бог и след това на водещите, на участниците, на говорителите, на групата за хваление, на хора, на отговорника за презентации, на разпоредителите, на тези, които осигуриха почерпката. Искаме да благодарим на техническия отдел за озвучаването и за видеозаснемането, да благодарим за организирането на интервютата с дечицата, да благодарим за рекламния клип, за плакатите и за шапката. И сега е момента да ви напомня, че всеки един, който се е включил в заснемането на плаката, може да потърси себе си вън на плаката в фоайето. Искаме да благодарим и за молитвите, и за украсата. Благодарим на всички вас, които през цялата седмица присъствахте тук и бяхте част от това събитие. Също така искам да благодаря и на отговорника, който се зае да изгради тази къщичка, върху която бяха поставени символите на всяка една тема от всяка вечер. Надяваме се, че следващата година ще може пак да направим едно такова весело и освежаващо събитие. Благодарим.